Здравейте, аз съм на 18 години, 11 клас в Музикалното национално училище. Занимавам се с пеене, поп и джаз пеене от 4 години. Баща ми е музикант и общо взето той ме проясни пътя към музиката и много ми помогна да реша къде да уча след 8 клас. И имах изключителната възможност да работя с много хубави преподаватели и ми помогнаха много с пеенето. Йоана, след участието ти в международния музикален конкурс CSA Сиона Диверсо в Болония, ти получи възможността да участваш в мастер-клас на известния вокален педагог Марк Делишер. Кога започва класът и къде ще се проведе той? На 1 октомври, тук в София. И да, имах изключителната възможност да работя и с него. Това беше много прекрасно изживяване за мен. Аз не съм виждала как преподават чужденци до сега и бях направо поразена. Много съм щастлива и защо не съм и помислила, че ще имам тази възможност да работя с такъв човек. Надявам се да се запозная с много хора на изкуството и на музиката, да работя с още толкова много хора и да се занимавам с музика. Това е мечтата ми. Искам да се занимавам много с музика, да се развивам. Много бих искала да уча и работя в чужбина, да се развивам. Отново с музика? Да, с музика. Това си е малко страшничка тема, че може да станеш световно известен, но това наистина всеки един човек, занимаващ се с музиката, мечтае да му се случи. Мисля, че съм първата, когато бях на този фестивал в Болония. Аз бях единствената българка и имаше много италианци и от други страни. И сега, като дойде в България, ще работи с много български изпълнители. Какво изпълни по време на фестивала и как се почувства, когато разбра, че ти си избрана? И кога разбра всъщност, че си избрана да участваш в неговия мастер? Ами, разбрах след фестивала, когато обявиха победителите и тези, които ще участват в мастер-класа. А на фестивала изпълних две песни и след това отидохме на мастер-класа на Марк. Кои песни изпълни? На Alicia Keys Woman's Worth и БТР Несбъдване. Neverland. Какво ти казаха твоите близки, роднини, приятели, познати, след като разбраха за тази хубава новина? Бяха изключително зарадвани и щастливи. Те ме подкрепят изцяло в музиката и ми вдъхват много кураж да продължавам да се развивам. Бих дала абсолютно всичко от себе си и бих искала много да работя с него. И на мен да ми се случват такива неща и с късмет да участвам и аз в някой формат. Много ми е притеснено, разбира се, но се надявам да мине много добре класа и много да науча от този клас, наистина. Запознах се с него и разменихме контакти да дойде и да направи тук клас, мастер-клас. Това беше общо взето. Похвали ме и каза, че съм много позната и много добре се справям с музиката, с тонове и тоналности, докато ме слушаше как пея в фестивала, по време на фестивала. Какво би казала на други млади момичета, които си пеят, примерно, тайно под душа, но нямат все още смелост да развият своя талант и да го покажат пред хората? Ами бих им казала да вярват в себе си и да не се отказват. Да вървят само напред и да престъпват абсолютно всички препятствия. Защото има нещо в тях, което Господ им е дал. И трябва да дават от себе си много. Бидейки на този мастер-клас, всъщност той, защото той беше само за учени музиканти, той не беше за всякакви хора, дето си мислят, че могат да пеят. Той беше само за певци, които са учени. Певци и с това се занимават. В тази връзка Йоана, като ученичка по поп и джаз в Националното училище, Музикално училище Любомир Пипков, представи се прекрасно и всъщност той, оценявайки факта, че освен че пее добре, е изключително грамотна музикално. Нещо, което, с което българските музиканти по принцип правят много голямо впечатление на Запад. Факта, че без проблем разбират всеки какво им говори,
не само на, не, на езика, на който говоря, а и на музикалния език. Тя мигновено разчете партитурите, знаеше за какво става въпрос. Всъщност първа научи всичките неща, които трябваше да ги изпее, и ги изпя прекрасно. И заговаряйки се с него на фона на момичето, което се представи много добре, решихме да направим майсторски клас, пак само за певци. Само за хора, които се занимават с пеене, които са учили и знаят. Нали, няма да правим прослушвания тип телевизионен формат, да, за хора, които пеят в банята, защото и аз пея прекрасно. Така. Само за певци, за хора, които се занимават с пеене, които са учили музика. Решихме да го направим в два дена, като съобразявайки се с неговата теория, че дори индивидуалните певци да са прекрасни индивидуални певци, за тях е много важно да могат да пеят в група, да могат да пеят в хорове различни гласове, да могат да пеят акапелно, да се слушат, да усещат хармонията на музиката. Затова ще направим един клас, който ще бъде изключително за поп-пеене, в който ще обърна индивидуално внимание на всеки участник. И ще направим един клас за хорово пеене на поп-песен, в която, значи, той е, освен че е очевидно добър педагог, той е изключително атрактивен и забавен човек. При него класовете минават на един дъх. И хората си избират една песен, той пред тях на секундата я разработва в 3 или 4 гласа, за един час успява да ги научи как да ги изпеят и на финала ги записва и те звучат като хор, който се е учил и пее заедно от години.